Здравейте! Когато започвах да се гмуркам преди 15 на години, ако някой ми беше казал, че в някакъв момент напред в бъдещето ще мога да споделям опит за улов на минокопи, просто ще да си помисля, че нещо не е в час. А, Когато започвах изобщо да се гмуркам, тия риби ми се струваха на мен, пък и не само на мен, просто мираж. Само бяхме чували, аз и моите приятели, само бяхме чували за улова на минокопи по българското крайбрежие. Всички тия истории, които знаехме от тогава, просто на нас не звучаха като приказки. Даже и до днес в главата ми се е запечатал един разказ, чудесно преразказан от покойния Димитър Минев в книгата си "Мълчаливия спорт", която беше като настолно четиво за всички млади харпунджии преди ерата на интернет и на YouTube. Така, не помня кое беше главното действащо лице в историята. Не беше самия Димитър Минев. Той преразказваше нечия друга история. Но въпросният харпунджия разказвал как в сянката на някакъв камък видял две непознати за него риби, едната огромна, а пред нея една 3-4 пъти по-малка, но все пак хубава риба. Стрелял с пневматичния си харпун, който в конкретния случай нещо засякал. И при втория изстрел харпунджията успява да вземе предната риба, която е по-близо до него, по-малката, която после на брега се оказва, че е около 2 кг, което пък от своя страна означава, че голямата риба зад нея е била поне 7-8 кг. Какво чудо са книгите! Тая картина така се е запечатала в съзнанието ми, че съм я сънувал поне 2-3 пъти сигурно, а пък не знам колко пъти са ми се привиждали въпросните два минокопа в някой подмол или до някой камък, когато съм гмуркал. Разказвам ви всичко това, за да разберете какъв митичен статус имаше минокопа сред поколения български харпунджи. Разбира се, през годините е имало, виждал съм тук-там някоя снимка на минокоп, който е ловен по българското крайбрежие. Не бяха някакви огромни риби, около килограм, два примерно, но въпреки това се спомням много добре и до днес снимките. Тайно завиждахме всички на тия хора, които са били късметливи да ги срещнат. Така беше в моите млади и първи години в гмуркането. Впоследствие обаче, в последните няколко години, ситуацията с минокопите доста се промени. Първите сигнали сякаш започнаха да идват преди 5-6 години. Лично за мен идваха от видеа на колеги от Турция, чието канали в YouTube следя, най-вече заради улова им на лавраци, особено в зимните месеци и в по-южните зони на Черно море. За първи път в тези видеа видях, че започнаха да хващат тук-там и по някой минокоп, като даже имаше и големи трофейни риби. Не след дълго след това започнаха естествено да се чуват и къде слухове, къде е проверена информация за български рибари с мрежи, даляни и така, които са хващали някакви непознати за тях риби, златисто, синкави, такива с хубави, добри размери. Още малко време след това започнаха и първите разкази на харпунджи, които познавам, които започнаха да казват, че видели са веднъж, пък после след седмици пак видели и така, т.е. започнаха по-често да има срещи с минокопи, това преди няколко години. Най-накрая в средата на 21 година и мен ме споходи късмета. Успях да видя първия си минокоп и даже успях и да го хвана.
Рибата беше сама и не беше изобщо малка, беше малко над 2 кг, около 2,200 нещо такова. И сякаш оттам нататък започнах да ги срещам много редовно. Да кажем, поне 5-6 пъти на сезон, дори и повече. Успявах да хвана по някоя друга риба. Много често ми се случваше пък и да се въздържа да стрелям, защото по моя преценка не бяха достатъчно големи рибите. Но така или иначе, очевидно, за мен стана очевидно, че в последните няколко години има някакъв бум на популацията на тия риби, които допреди това бяха изключително редки. За мен лично този бум е доста озадачаващ, защото официалните данни, които успях да намеря, докато търсих информация за това, говориха за съвсем различно нещо. В Европа и в Средиземноморието като цяло има информация за тая риба. Тя е вид с търговско значение и има разни измервания и проучвания на това каква е популацията. Нещата, които успях аз да събера като данни, показват, че между 86-та и 90-та година в цялото Средиземноморие, което включва и Черно море, въпреки че не знам доколко са точни данните само за Черно море, но да кажем в Средиземноморието са се улавяли от порядъка на 1400 тона минокопи, като най-много улов имат Италия и Турция. Да допуснем, че това е била горната граница на популацията на минокопа. Вече по-нататък следващото изследване е от 2000 до 2005 година, където популацията просто е спаднала драстично до 270 и няколко тона на година. Това е за цялото Средиземноморие, а само за страните, които са от Европейския съюз, улова е бил под 100 тона, което е много малко. Тези данни до някъде обясняват защо не виждахме с години минокопи. Явно популацията е била на критичния си минимум, но пък не може да обясним как всъщност се е стигнало до този бум, който наблюдаваме последните години. Мислил съм си доста по въпроса. Според моето непрофесионално мнение, причините са няколко, тези, които ми идват на ум. Първата вероятно е въвеждането на по-стриктни изисквания за опазване на околната среда в Европа, изобщо в нашия регион. Това драстично намалява изхвърлянето на отпадъци, изкуствени торове и така нататък в водите на Средиземно и на Черно море. Това е вероятно значим фактор. Специално за Черно море, допълнително втория фактор, който мисля, че има сериозно значение, е няколкото поредни топли зими. Те от няколко вече станаха може би над 5. Не е имало много студено време и съответно водата запазва сравнително топла температура през зимните месеци. Голяма част от рифовите риби, които преди се е налагало да мигрират, сега могат да останат на по-големи територии, местообитания. По-голяма част от морето е гостоприемно за тях, съответно имат възможност да се размножават повече и по-успешно. И третата причина, която ми хрумва, е ако е имало някъде в Средиземноморието инцидент с ферми, които отглеждат минокопи, понеже срещнах информация, че поне в Кипър със сигурност се отглеждат в изкуствени условия. Такива инциденти са се случвали и друг път и довеждат до такива изненадващи бумове в популацията на даден вид риба. Даже, мисля, тази пролет такова нещо подобно наблюдавахме с така наречената сьомгова пастърва,
която заради войната в Украйна, доколкото разбрах, някакви ферми, където се отглежда изкуствено тая риба, са изпуснали доста голямо количество риби в морето и те лека по лека стигнаха и до български води. Естествено, това са само мои предположения. Ако някой от вас има допълнителни идеи или не е съгласен с някои от нещата, които изброих, ще се радвам долу да оставите някой коментар и да ги обсъдим нещата. Но така или иначе се наблюдава увеличение на популацията на рифовите риби, не само на минокопите, ами и на други по-често срещани видове, като врани, спарита и така. Но така или иначе всички в момента се радваме на изобилие на минокопи, което не сме и сънували, че някога в живота ни ще се случи. Не вярвам някой да се оплаква от това. И така, за двата сезона, които общо взето започнах да ги срещам тия риби, успях да си извадя някакви изводи за това къде да ги намирам и как да подходя, за да имам по-голям шанс за успех. Не претендирам, че е съвсем изчерпателна информацията ми, но все пак може да се окаже полезна за някой, така че ще ви я споделя в остатъка от видеото. По мои наблюдения, минокопите обичат да се държат на места, които са сравнително разнообразни, с високи камъни или рифове, които се редуват с големи пясъчни такива петна или изцяло големи територии покрити с пясък. Вероятно, обяснявам се го по следния начин, вероятно част от времето си минокопите прекарват в укрития в рифовете, вероятно в частта от денонощието, в което не са активни, а през останалото време обхождат тези пясъчни полета, за да търсят храна. Самата им морфология и особеностите на тялото им, на устата им ми подсказват, че се хранят главно с мекотели, рачета, червеи и такива животни, които живеят в пясъка. Вероятно ловуват в пясъка, прекарват известна част от времето си в рифовете, за да се крият. Забелязал съм, че много рядко са по една риба, в повечето случаи са в малки групи между 2 и 5-6 риби. Не съм виждал по-големи пасажи, възможно е да има, просто аз да не съм срещал. Като цяло поведението на рибите е по-скоро спокойно и бих казал, че са доста любопитни. Не толкова агресивно любопитни, както са лавраците, да кажем, но ако съм легнал на дъното и в района има минокопи, те ще се приближат да ме видят. По-предпазливи са от лавраците, но въпреки това са достатъчно любопитни, за да се приближат. Забелязал съм също така, че по-дребните екземпляри са по-предпазливи, стоят на по-голяма дистанция, докато по-едрите са сякаш по-смели и ако съм добре скрит, почти винаги идват. Ако не се доближат и не съм издал прекалено много излишни шумове, докато съм лягал на дъното, а съм добре скрит, ми се е случвало да ги извикам с гърлени звуци. И добре реагират на това нещо и се приближават. Сигурно няма да се изненада никой, като ви кажа, че повечето места, където ги виждам, са в близост до места, където има до местообитания на врани. В повечето случаи, в които ги виждам минокопите, срещите ни са били на 20 на метра от някоя вранска дупка най-много. Много често са заедно с самите врани или малко зад тях в дълбочина. Но очевидно двата вида добре съжителстват един с друг. В
Техниката на риболов, която ползвам за тия риби, тя не се различава особено от това, което обикновено правя. Просто си избирам посока, избирам си укритие и посока, в която да легна, да е насочена по посока на пясъка да сочи харпуна ми, защото в повечето случаи рибите просто идват от там. Както казах вече, ако въпреки всичките ми усилия да съм тих и скрит, те не идват, си позволявам да ги извикам с гърлени звуци, като много често те реагират на това и наистина се приближават. Също така нещо, което се опитвам да правя, е да не прибързвам с изстрела, защото в повечето случаи рибите са повече от една, има различни размери в пасажите, не са винаги от един и същи размер. И бих искал да имам време да си избера най-голямата риба. Тази тактика така или иначе не е особено печеливша за разни по-плашливи видове, като платерини или като лефери. Там много често се случва всички риби да избягат изведнъж, докато се опитвам да си избера коя е най-голяма. Докато при минокопите все още не ми се е случвало това нещо. Имам време да си избера по-голямата риба и спокойни са и по-бавно се движат. Това е общо взето всичката информация, с която разполагам и съм успял да натрупам за последните 2 сезона по отношение на минокопите. Надявам се следващата година пак да имам късмет да ги срещам, за да мога да увелича знанията си и ако установя, че има нещо ново и интересно по отношение на този вид риби, както знаете, няма да се го спестя, ще го споделя в някои от видеята си. Но преди да завърша, ми се иска да апелирам към всички вас и да ви помоля, ако може, ако имате срещи, дано да имате срещи с минокопите, да се въздържаме от стрелба по дребните екземпляри и ще се опитам да се обоснова защо. Попадна ми едно научно изследване, което е проведено някъде в Испания, мисля, по отношение на този вид риба. И се оказва, че екземплярите достигат по-възрялост на първата си година, но реално започват да дават поколение чак след третата си година. Което съпоставено с това, че за около 2 години надават на тегло до 6-700 грама младите екземпляри. Това означава, че риби, които са под килограм, почти гарантирано не са оставили поколение. Затова аз лично за себе си съм си сложил една граница от килограм нагоре, защото това са реално риби на 4-5 години, които вече поне веднъж или 2 пъти са имали репродуктивни цикли и улова на такива риби най-малко би натоварило популацията. Това са мои съображения, не натоварвам никой с тях, но съм сигурен, че ако повече хора приемат такъв подход към риболова на минокопи, ще имаме още дълги години възможност да срещаме тия риби, за които доскоро само се мечтаехме. Това е. Айде, чао!